Сега, Зоя Ерера Янков. Тя е майка на две малки деца, по професия учител. Живее в кибуц на 4 км от границата. Включваме от Израел, за да ни разкаже къде я хващат първите терористични атаки, какво се случва след това и къде е сега. Зоя, здравейте! Добро утро! Къде се намирате в момента? Надявам се да сте в безопасност. Разкажете ни. Сега да, на безопасно место сме. След два много тежки дни. Разкажете ни къде бяхте. В събота сутринта в 6:30 почнаха много силни бомбардировки. Ние живеем в кибуц, близко до ивицата Газа. Почнаха много силни бомбардировки. Ние си бяхме у дома, така както много хора в събота сутринта, толкова рано. И влязахме в бомбоубежището. Ние сме тренирани, знаеме от предишни пъти. И в около 7 часа получихме съобщение в групата вътрешната, която е на кибуца, че терористи са навлязли в кибуца, в околни селища около нас. И бяхме в бомбоубежището, заключени. Аз, мъжа ми и малката ми дъщеря. Синът ми, който е на 6 години, спа при майка ми една нощ преди това и беше с нея. И те влязоха в бомбоубежището. Не можехме да стигнем до него до много късно вечерта, защото не можеше да се излиза от бомбоубежищата. Имаше постоянно сирени и отделно се стреляше. Хора от кибуца, които буквално се опитват да ни опазят. Водят отвън война и се опитват да опазят кибуца, стрелят по тях и просто се опитват да ги отдалечат колкото се може, да не им дадат да стигнат до нас. Кога успяхте да се измъкнете от бомбоубежището, за да се придвижите към другото ви детенце? Предполагам, че това се е случило. Вие сама казахте на малко по-късен етап. Как завърши всичко това в онзи ден? Значи ние от 7 часа сутринта до някъде 7:30 вечерта бяхме в бомбоубежището затворени. Как разбрахте, че може да излезете вече? Как разбрахте, че може да излезете вече от бомбоубежището? Пак получихме съобщение, че армията вече е в кибуца и че те пазят кибуца и че можем да излезнем за малко, да си вземем вода, да си вземем ядене. И някъде към 7:30 вечерта войниците доведоха детето на ръце и майка ми. И чак тогава го видях. Бяха много тежки часове, защото и за тях ни беше много страх. Не можахме да сме заедно. Постоянно говорех с него по телефона. Майка ми го пазеше. Но беше много страшно. Аз ви благодаря за усилието в момента да разказвате. Съжалявам, че ситуацията е такава, че ви връщаме в тия моменти, които и вчера го казах и днес продължавам да го казвам. Едва ли някой, който не го е живял, може да си представи за този ужас. Успокойте се. Има смисъл да се разказват тези неща в този момент, за да се покаже ужаса и недопустимата жестокост, която се е случила на хората в Израел в този момент. Кажете ми, властите там колко бързо реагираха? Някои, между другото, отправят и критики по отношение на бързината, с която войските са стигнали до хората, до местата най-засегнати, изненадани от тези
атаки? Така е, че взе време, но аз действително не мога да критикувам. Всеки се опита да направи всичко възможно и всичко, което може, но тези действия са просто чудовищни и зверски. Вие го казахте от началото, аз съм учителка от 15 години. Имам много ученици, много родители, които не знаеме къде са, отвлечени са, убити са. Просто нечовешко, брутално. И един ден, когато всичко това свърши, като се върнем по училищата, ще ни липсват деца, които вече няма да се върнат. Ще ни липсват учители, които няма да се върнат. По селищата около нас ад. Хора са били по 18 часа затворени по бомбоубежищата, държат вратите. Терористи са при тях в къщите, вътре. Палят къщите, за да ги накарат да излезат навънка. Стрелят по деца, по родители, отвличат. Това е просто... Какво се случва към днешния ден, към днешния час, в този момент около вас? Ние сме евакуирани вече. Много от селищата около нас са евакуирани. Някои успяха да ги евакуират по време на стрелба, която още продължава. И се опитват да ги спасят и да ги пазят и да ги изкарат извън този район. Ние също сме евакуирани на сигурно място, но войната продължава. Исках да ви попитам и дали не обмисляте да се преберете до България. В момента правителството, Външно министерство организира полети, с които да се преберат нашите сънародници тук. Разсъждавате ли на тази възможност изобщо или ще останете в Израел? Вижте, ние живеем тук от много години и в момента сме тук на сигурно място, целия кибуц. Това са хората, с които живеем. Това са децата, с които моите деца израстват. За тях това е най-сигурното място. И за момента мисля, че сме по-силни тук, като сме заедно. Отколкото като се ако си дойдете в България, да. Да, защото всичките сме преживели един кошмар. Това е просто един кошмар, сбъднат кошмар, който никой от нас не можеше да си представи, че може някога да ти се случи. Това са хора, които просто над 1200 човека, които много от тях познаваме. Познаваме деца, родители, възрастни хора. Благодаря ви. И само да сме заедно. Благодаря ви много за това. Ето, влиза ни и госта. Благодаря ви много, госпожо Ерера, за това, че се включихте в нашия ефир, за усилията, които положихте да говорите, макар и през сълзи. Благодаря ви още веднъж за разказа от първо лице. Благодаря, че говорите за това. Много е важно да говорите за това. За истинския терор от Израел, Зоя Ерера, както ви казах, тя е майка на 2 малки деца, учителка и ни разказа какво се случва и какво точно се е случило в момента на първите атаки в Израел. Николай